Благодаря, господин ротационен председател. Колеги, една смяна на членове или председатели на комисии обикновено не предизвиква страсти и вълнения, защото е нормална парламентарна процедура. Проблемът тук е, че това не е нормална смяна на председател на една комисия, както се опитва да го изкара господин Атанасов. Е, не от нищо нещо, защото първо нищото беше, че вие от нищо направихте правителство. Правителството на Алексей Петров. И това заченато в грех правителство на Алексей Петров, по ирония на съдбата, греха беше извършен в Девичия манастир. Така че това не е просто смяна на някакъв председател. Второ, господин Караджов може да е бил, как да кажа, доволен от работа в тая комисия, но аз като депутат това, което видях в парламента, е, че на нито един законопроект обсъждан в тая зала, председателят все още беше в час, какво точно приемаме, какво обсъждаме, никога не успя да обясни. Единствено, което доказа, че се опитва, че те бързо доклади. Това му бяха достоинствата в тая зала. И да се опитвате да се скриете в момента за това, че е нормална процедура, няма да стане. Защото вие в момента ще натискате и да приемаме законите по ПВО. Тук човека, който избяга от залата, Кирил Петков, на председателски съвет, много драматично страдаше по темата за парите от Европа. Но ние защо да ги приемаме, като вие си ги раздавате на собствените фирми? Едната фирма е на Кирил Петков, Асен Василев, Саша Безуханова. Защо да ви гласуваме пари от Европа, си ги раздавате на себе си? Вашите коалиционни партньори от ГЕРБ също по публични съмнения посвиват малко пари, но през посредници. А вие сте толкова нагли, че си гласувате сами на себе си. Няма как да очаквате благодарност тук и да минете с поредната си коалиционна врътка, която, разбира се, променя във времето и утре може да решите нещо друго, просто ай така и да не ви бъдат казани тия неща в очите. Докато това гнусно правителство на Алексей Петров съществува, това ще получавате.